Менюто в стола на училище Христо Смирненски е съобразено с всички изисквания за здравословно хранене. За да бъде и по-хигиенично, всичко се доставя в еднократни опаковки. Оказва се, че всеки ден тук се хранят около 300 ученици, но предимно от началните класове. Ходят да закусват в близките тук павилиони. Има такива ученици, които в 10:20 на голямото ни участие, в 10:30, в 10:30 ядат наистина такива храни. Съм ги питал, що бе 10:30, пък ядеш кебабчета, нали? Нас това ме учудва. Но разговарял съм с родителите и съм поставил тази тема. В столовата има предвидени и маси за деца, които не харесват храната, но си носят закуска от вкъщи. Според Венко Точевски, напоследък това се случва доста често. Учениците смятат, че храната е вкусна, а всички знаят, че сладкото е вредно. Илия, харесва ли ти тук храната в стола? Вкусно ли? Много. Кое е най-вкусно? Най-вкусното е тези рулотата с риза. Все различни неща тук. Ми харесват много неща. Сладко обичаш ли? Не много. Що? Не знам, че са вредни, обаче си похапвам по една вафличка на ден. Знам, че е вредно сладкото, обаче ми харесва. Според специалистите са нужни спешни мерки срещу вредните храни, защото обикновено те привличат точно най-малките. Зад се изкушават, вижте, кое е за тях, нали? За тях винаги са едни шумолящи, шаренки, такива опаковки, нали? Т.е. да привличат вниманието, нали? Никой не ги продава в бели кутии, някакви такива, без никакви надписи, защото няма са скучни. Измислят разни формата, да речем, на играчки, нали? Пълни с някакви лакомства, само и само да се примамят децата. Въпреки това, доктор Стойков е скептичен, че именно подобен данък от 10% би ограничил хората да си купят сладки, солени или мазни храни. Според него има и други популярни методи, с които може да се популяризира здравословното хранене. Пропагандиране на здравословно хранене, по някакъв начин да се ограничат рекламите, да има някакви надписи, че се ограничава, че не са полезни за здравето, както на цигарите има етикет. Подобен данък вече има наложен в Дания от 4 години. Мярката е въведена и в Унгария. В България Финансовото министерство и Министерството на земеделието все още не са получили проекта за становище и съгласуване.